За няколко часа курсантите от Висшето военноморско училище с специализация медицинско осигуряване на въоръжените сили се запознаха с системата на авиомедицинския транспорт, състоянията, които изискват такъв транспорт от гледна точка на реанимацията и на спешната медицина, както при възрастни, така и при деца. Въпросът беше да запознаем тези млади колеги, че такова нещо се случва и в България. До сега имаше опити само за създаване на система, докато сега градиме цялостна система с 6 бази, 6 хеликоптери, най-важното с високопрофесионални медицински екипи, реаниматори, реанимационни сестри, които могат да се отзоват и го правят в най-критични моменти, в най-критични места, където може да се използва предимството на ХЕМСа. Това са малко хора, бих казал, които имат тая възможност да се запознаят с това. Аз препоръчвам на всички студенти по медицина да имат някакъв достъп и до този вид медицински транспорт, защото той ще се развива за бъдеще. В авиобазата на служба Гранична полиция бъдещите военни лекари имаха възможност да се качат в кабината на специализирания хеликоптер, да се запознаят с медицинската апаратура на борда, да разговарят с дежурния екип, който се подготвяше за поредния полет за оказване на медицинска помощ на нуждаещ се пациент. Най-голямо впечатление ми направи чисто новия хеликоптер и колко е оборудван вътре, с неща, които ние сме виждали само в болницата, които сме ги виждали в един статичен вариант и не сме си представили, че е възможно всъщност да бъдат по този начин поставени и да се използват и всъщност даже да присъстваме на вероятно истинска мисия, което е много вълнуващо за нас. Аз винаги съм искала да посетя Враждебна, имам до някъде познания за тази база и затова съм много доволна, че сме тук и че успяхме всъщност да се докоснем до тази част. Време, качество, достъпност. Това накратко са най-големите предимства на медицинската помощ по въздух. Може да се достигнат до терени, които са невъзможни да достигане с спешната помощ по суша, като примерно планински райони, някои полета или други места, които просто няма пътища до там. Освен това, това е може би най-бързия начин за придвижване от една точка до друга, тъй като не трябва да се съобразяват с трафика, не трябва да се съобразяват с пътната обстановка и по този начин може да се осигури така наречения златен час по възможно най-добрия начин за пациента. Вече месец курсантите са на стаж в различни клиники на Военно-медицинска академия. Подготовката им приключва в края на тази седмица.